Гопе, се ступи люката, Гопе! Пади на нас! Часа и 7 малко! Люката 6 без 10. 6 без 20! Ей, Гопе, люката взе много дръче, Гопе! Ще мога да скоча! Не скачай, аз ще опадна. Не скачай двамата! Добре, аз след се кача, като съм върху заека. Чакай, бе! Гопе, ти супи, но се силат, ще падна. Я падни, бе! Аз ще скачам! Чечо, стана ми лошо, баци. Ще да пояздя малко заека. Мамо, как шанса трябва? Нещо. Я снимам ти, бе. Сними нещо. Събишка, бе! О, че ми сясно!